Камертон, епизод 3. Черна гора, два голи хома или върху бела планина. Няма значение, ще ги прекося. Жертва на бедрата ти да се принеса. I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, and you're not ready because you're not. I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, and you're not ready because you're not. Какво да му става на един млад човек? Homo erectus, виж този кактус. Някой да се обади на пожарната, може да опърли жете. Върху моето шкембе краставицата съдържа 97% вода. Аз си издържам, когато видя твоята снага. Нека да потанцуваме по вертикалата и после да поплуваме по хоризонталата. Искам да сложа в джагата жетон. Какво друго да падне освен топки? Хайде всички на разкопки, како ти не си виждала. I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, and you're not ready because you're not. I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, and you're not ready because you're not. I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, and you're not ready because you're not. I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, I'm ready because I'm hot, and you're not ready because you're not. Чески богове, кой ти си седалищната част на център на града, ако искаш, кой ти си я у вас. Само не попирай стената, обръдай си краката, кой ти си седалищната част. Само не попирай стената, обръдай си краката, кой ти си седалищната част. Само не попирай стената, обръдай си краката, кой ти си седалищната част. Тук ще ремувам с вятър, може и с вятър. Те са кул и с характер. Всеки ден. За някои са известни като Студена Барлога, за други като групата на Васко или просто Кул Ден. Част от мръсните неща на света. Не, не беше това. Горещите. От горещите неща. Ама и мръсните става. Да. Мисля, зависи как го погледнеш. За предмедиите. За предмедиите е горещо. Добре, значи ще го кажем като горещо. Между нас е... по-горещо. Да. Скоро изкарахте една гореща песен, така свързана с лятото. Да ми разкажете повече как се случи. Ми тя не е свързана точно с лятото, а по-скоро с нещата, които се... случват лятото. Преписват основно на лятото, но те могат да случат и есента, могат да случат и зимата. Всичко е възможно. Но тази песен е написана през далечната 2018 година.
Ао, ние се запознахме май 2018. Да, май 2018. Еми аз това си, си говорим в момента за партията от студентски град, ама може... Да, или 2017 или 2018, едно от двете. Да. Но, някъде... Бяхме твърде млади тогава. Все още съм твърде млад. На тебе ти личи, на някой не. Не ме боли чак толкова кръста. Така ли? А защо смисъл от 2018-та? Какво ви попречи да излезе тогава или? Ами, ние първо не се познавахме. Тя се роди през зимата. Бях си ни приятели на екскурзия в Черна гора. Поради някаква причина през зимата. Няма значение. Един мой приятел, той е хип-хоп изпълнител от Русе. Венцислав Тодоров се казва, Ван Сан. Мой прякора дойде при мен и ми каза, имам нова песен. Я имам идея за песен. И казах, нали, каква е, той каза, I'm ready, because I'm hot. И ти му е открадна. Аз му казах, ще ти открадна. Не, казах му, би могло да стане готина песен. Имах акустична китара с мене и тези два акорда, за които преди малко един господин му ни обвини по време на репетиция, че сме му откраднали. Но има много песни с тази акордна прогресия. И ти си е крал 5 години тази песен. Ами, първия куплет го написах преди 5 години, втория онзи ден. Тетко ме накара да напиша втори куплет. Еми да, за да може да издадем. Тетко, понеже от морето, от нещо свързано с там, има ли с песента? Няма, не. Обаче би звучало добре там. Искахме да го пуснем за лятото, защото най-звучеше сякаш би се слушал в парка на лятото или на някоя хамачка. Или на някоя беседка. Или на някоя беседка. Или да звучи от някой бич бар. Бич бар. Искам на какао да се звучи това. Изобщо има ли какао да се звучи? А където е да я пуснат, нямаме претенции. Само да я пускат. Добре, пускайте. По-често. Понеже се върнах от Бургас, тетко, и чух много хубави неща за тебе там. Бях на концерт в Културен дом НХК. Имаш ли някакви участия там? Я ми кажи за това. В НХК дали аз съм имал участие там? Да, бе. И всяка година от музикалното училище имахме, си правихме концертите там. Патронния празник, мисля, че си правихме там. Всяка година. Готино място е. Те го реновираха наскоро. Тетко е местна легенда в Бургас, той не си го признавам. Да, аз вървя и ме спират и ми говорят за него. Да, това се случи. Ти не си вървял с него по центъра, защото няма къде. Бавно ще стигнеш, защото просто някакви хора го спират. Е, какво става? Не съм те виждал. Бам-бам-бам, на някакви такива неща се случват. Просто не знам. Дай, той ти скомчи, а нещо свира, имам чата. А пък аз си вървя им казвам, ще снимам кул ден и така. А, тетко, той е много як, завърши нашето училище, много поздрави. Само похвали. Благодаря за поздравите, предавам ги на обратно също. Аз не мисля, че не е трудно да си легенда в Бургас. В Славейков. От Славейков ли си? От Савейков съм. Не глупости, от Изгрев съм, но после бях от Савейков, но аз се преместих буквално на другата страна на булеварда, така че то е... Където времето обаче е различно. Времето е отвратително, хора. Има един феномен в Бургас. Значи не случайно хората са направили село Атанасово. Село Атанасово става квартал Изгрев и тъй като аз, нали, последствие на живота ми живях в Савейков, излизам от къщи Виелица, сняг. В смисъл, ти замръзваш, разбираш ли, няма какво стане. Особено ако си влажен по някакъв начин, ти просто някакъв ледников период става. Минаваш подлеза към Славейков и едно слънце, разбираш ли, има едни хуи момичета, хуи хора, просто наляво надясно. Но е много различно. Легенди. Да, аз това го видях на живо. Все легенди. Не, да, и аз го обяснявам това и... Никой не го вярва, и момчета са такива, да бе, то така. И наистина го... видяхме, беше буре. Ние идвахме от морската. Всичко си беше наред там, аз бях по тениска. И отиваме там, да вземем нещо. И просто една буре. Ледников период. Фърчат някакви сакчета, случат за някакви неща. Сакчета на български език. Васко също не е от София, между другото. Между другото, да, малко се забавихме с включването на Васко, но той понеже закъсня и при него явно нещата закъсняват, но се случват. Ти какво каза? Ти какво каза? И какво, не съм ли прав? Не, просто той е най... има слава на най-организирания и точния в групата. Добре, Васко е най-точния, връщаме... След мен, разбира се. Като така. Да, кажи.
Да. Откъде идваш? Аз ли? Аз идвам от Люлин. Как откъде? Аз съм от Люлин. Там е много яко. Кой микрорайон? Първи. Първи и примерно 100 метра малко по-надолу е табелата за край на София. И си имал тежко детство. И му събри колаж. Не, имах супер яко детство. Нямах тежко детство. Супер айлак е в Люлин. Това са митове, да ги знаете си. Васко, ти на практика си от Перник. Това обяснявам много неща сега. Има нещо много тежко така в тебе. Тежиш си на мястото. Ти искаш да кажа, че съм дебел ли? Нищо не мога да кажеш, защото се отличава. Не, но пък вече прославихме твоят стомах. Да, на мърчендайз и видеоклип. Смърчендайз. Смърча мина. Сега имаме нов мърч. Може да го покажем после, ама трябва да може? Асистентките значи, да вземат. Асистентките ще я покажат после. Между другото, едната от асистентките, която е тук, ме заведе на първия ви концерт. В смисъл, концерт, с който се запознах с вас. Тя вика, сега ще чуеш тук едни много яки момчета. И аз викам, колко път са за яките момчета? Излязаха No More Many More. Да, излязаха No More Many More и от тогава ви преследват, между другото. Преследваме се взаимно. Чак до Лондон ще се преследваме. Оу, 16 юни, Лондон, 100 клуб. Клубът, в който са изграли много британски банди. Коя? Всъщност. Банда ли? Да. Ами аз забравих. И вие ще имате концерт с No More Many More, Керана и Космонавтите. Да. И Кул Ден. И Кул Ден. Да. И някакви хора, които живеят в Лондон. Е, как стана? Но са българи. Как стана? А Мартин Михайлов? Мартин от Строежа, да. Да. Марто е виновника за много неща. Марто каза, този Волтрон е доста приятен. Мисля, че трябва да го замъкнем до Великобритания. Всъщност, вие отдавна правите концерти заедно и си личи тая спойка. Колко добре се усещате между бандите и как ви се получава? Ами, ние просто със стилово си приличаме, според мен. И да, доста естествено става. Да, всички пеем на български. На всички фронтмените и вокалистите са леко откачени. Да, забелязвам нещо така малко извън строя. Приятели сме. Да, това е. Приятелството е в основата на всичко добро, което се случва на българската музикална сцена. А видях, че си режисьор на песента, новата песен. Това е много трудно, наистина, като погледнеш този изключително сложен сюжет, в който целим секс купли с топки. Беше ми много трудно да избера. Конкретно секс куклата трябваше някой тека да правим, за да мога да я обясня каква е мотивацията на нейния персонаж. За да може тя да изиграе правилно ролята, която да влезе в характер. Да влезе в роля. Рязането на краставицата беше доста сложна част, наистина. Оказва се, че никой от нас не може да бели краставици. Да ги реже, да ги сложи във вода, някакви такива неща. Тетко бери му брат, ме. Тетко не позволява на приятелите да се да купува краставици, защото са много скъп. През зимата, бе, човек. И ставаше въпрос за доматите и бяха доматите 8.50. Кой купува доматите 8.50? Ама, това го снимахме април, т.е. беше по-скоро някаква ранна пролет. Е, не, ние тогава обяснявахме, че зимата не се купуват домати. Аз така знам от моята рода, зимата, домати. Със следващата песен ще има, примерно, да я знам, лук, защото лук е много ефтин и няма проблем да го използваш за реквизит в някакви количества неизчерпаеми. Сега ми дойде, че като обърнеш на обратно лук, става кул. Сега няма оспа. Mindblowing. Трябваше да го кажеш, просто обърнай. Ти го чакаш това, да? Не съм. Просто то си дойде, обели се и така. Това ти ми ги подарите, да. О, верно, да. За Коледа, нали? За Коледа, да. Подарих им, само на тебе ли подарих чорап за Коледа? Не помня, не знам. Аз се знам моя подарък сега. Аз съм с китарки. Тематично. А новото парче, част от албум ли? Предстоящ албум или? Може би да, може би не. Да. Готвим го да бъде, да. Абе не се прави такава хора, казваш сега не се знае още. Знае, да. Се знае. Важно е парчето, пък после албум може да стане някакъв момент. Не се издава така. Добре, Васко да каже част от рецептата, защото е малко по-тихо. За кое рецептата? Рецептата за новия албум. Не за еднорозите, а за новия албум. Той ще бъде като предните два.
така се прави стил, момче, нали, и така, да, ще бъде мистико-физически кулен. Защото знам, че Никола е кулинар, той пуска видеа как готви. Охо. А я кажете за спагетите. Give me on every baby. Не, смисъл, всички сме кулинари по някакъв начин тук. Да. Освен Васко. Васко не съм го виждал да прави нещо друго, освен кифтета. Да, мога да правя спагети и леща. Да. Си изчерпвам. И принцеси. Можеш ли да разкажеш историята, където... Те какво прави бъркани яйца? Да, можеш. Толкова много обича да прави бъркани яйца, че сме се карали на Костенец. В Наваско вилата щяхме се избием кой да сготви бърканите яйца, тъй като той не можеше по никакъв начин да приеме начина, по който аз ги правя. А ти не слагаш олио, примерно? Не, верно. Защото става супер мазни. Я разкажи спагетите, в чуеш. Искам да разкажа историята как Васко ме викна една вечер. Не тази история за спагетите. Да, точно така. Една вечер ме викна да ми каже, тук едно момиче много ми се отваря и искам да я покажа, че правя много яки спагети и ти правиш много яки спагети, ела ми направи спагетите и утре ще правим състезание за спагети. И Вайло загуби, защото не сложил толкова много. Чесън не сложил. Не знам, аз... Виж, основната ти задача не е била да си бил кулинар, а да бъдеш така нареченият wingman. Точно така и това беше. Тази работа си я свършил и много беше успешно. Беше успешно. А обложката с яйцата от тебе ли дойде? Оттам ли не взехте идеята? Да, приятелката ми е Искрена, тя направи дизайна за обложката, както и дизайна на чантите, и на тениските, и на свичерите. Точно с яйцето и тигана беше, тя всъщност ми спомена, че го е видяла, докато го снимат просто на момента, го е видяла и си казва, това би изглеждало готино. И нищо, че беше кул, да. Ние имахме други идеи по принцип, но тя така или иначе си го направи. Това избрахме, разбира се. Малко станахме като кулинарно шоу, ама сега в музиката също... Няма проблем, няма какво да сготвим в момента. В музиката също се готви, така че... Абе, маняци, искам да ви питам, какво ще правите на джулая? Маняк, ще свидим в родния град на оня маняк. На този маняк, вълкани всичките маняци, да дойдете на джулай морнинг, 30 юни, в Бургас, на централния плаж, защото ще свирим. 10 половина. Да. С няма... Уикеда. Уикеда. Да. Да. И още много други банди. И много яки други банди. Ей, слушай, местни банди, Scarlet Clouds. Scarlet Clouds. Не знам, слушай ги. Свират още. Няма ли? Слушай ги. Не, аз знам. Ще така, свират. Да. Добре. Много са яки момчета. Трябва ги видите. Просперираща банда. Може би по-просперираща от Колоден. Със сигурност. Доста по-просперираща от Колоден. Бях на Scarlet Clouds с още една банда. Lamp. Тя ги знам. Те ще свират ли? Не знам. Не знам дали свират. Ти сме от едно село. Така?
Така се запознахме реално. Панел от Волф, по време на локдауна. Сега разбирам някои изходни. Бях един месец. Си бях на село, какво да правя? Цепих дърва, носих вода и такива неща. Цепеница. Да, и му отивах на гости, той си гледаше шаранчета в един гьол. Не, гьол, ами басейнче си беше направил за шаранчета в тях. И ми обяснява, аз тук свиря, ама по принцип да, не съм свирил, ама много искам пак да започна да свиря. Аз му писах някакви неща на клуб ден и той супер много се изкефи и реши, че трябва да си възобнови той музиканската дейност и малко по-късно събра група Лампа. А между те се казват Лампа, тъй като Лампа е едно от най-култовите заведения за хора от алтернативната среда в Шумен през 90-те и края на 90-те, началото на новия милениум. И там се събираха всички алтерняци. И свирят панкарика, ска, хип-хоп. Мен много ме кефи, че винаги си носят Лампа. Да, и Буркан. Последния път носиха Буркан. Те имат песен за Буркана. Именно, да. Да. Буркан е първ приятел на музиканта. Вие имате ли Буркани? Вече не. Аз къща имам един трябва. Е, с теб имаме Буркана, като свирим двамата. Да. Трябва да си. Она е шапка, която свирих. Ще имаш една Федора. Да, Масия. Знаеш, че може още съществуваме? Еми, намерия, да. Намерия. Да я сложим, като свирим в... Е телефона ми, който падна батерията. Бра. Кога да очакваме новия албум или още е ранишко? До година. До година. Пролет. Пролет. Като пукне. Като конкурса на БНР. Пролет. А който изтървахме, да. Да, еми до година може да го хване. Баща ми беше молята Никола, кандидатствайте за... Сигурно всеки ден ме е казвал и ни не успяхме. Но нищо, до година. Да. А какво скоро пускате нов мърч? Ние го пуснахме. Ние го пуснахме, да. Сега на концерта в Бит. Да. Го изложихме за първи път. Ние се изложихме мърча. Да, то трябва да се излага човек, за да го видят. Той е много готин. Той е, както споменахме... Дело на космодискети. Кембето на Васко с една му пратока, която чупи яйце върху него, понеже е супер горещо. Да. В тиган, което е наш кембето. Което е малко оксимрон, защото на цигана пише кул, а пък той е горещ, как стана, не знам, но голяма бърквация. Имаме и турбички, tote bags, така наречените tote bags. На едната пак е този тиган с яйцето, на другата е кулденския бог на любовта, Амреди. Една дума на български. Амреди, той прилича малко на старогръцките богове, но те го почитат, още шумерите са го почитали преди 3000 години. Бог на плодородието, държи кактус, държи плодородието. Краставица държи много красно. То сега като гледам тениските, може би другия път трябва да пише I'm ready to go. Всеки момент. Добре, друго, какво ви предстои? Какви участия имате? Освен July на 30 юни, Бургас, Лондон 16 юни също така, с Керана и космонавтите и No More Many More. Васко по принцип знае, той е календарни. Нека се разтвори този календар. На 23-ти пак ще свирим в Бургас. На 25 юни сме в Велико Търново. На 26-ти пак сме в Бургас, май. Не, на 26-ти юни. Значи на 27-ти пак в Бургас. На 30-ти. Има едно много специално, няма сега да го казваме. Чакаме да го обявят официално. Да. И като го обявят официално, тогава ще... Но има изненада, да. На 11-ти или на 12-ти беше на мечките. Ще свирите с мечки. Върху мечки месеца. Ще свирим в защита на благотворителен концерт, в защита на пандите. Е, това е много хубаво. Те не могат ли сами се защита? Ти виждал ли си как падат от дървета? Има компилация в социалните мрежи как панди падат от дърветата всеки път. Просто те пандят. Те не падат, те пандят. Те пандат от кона се чуби, тя пада. Тя дори не прави опит нещо да направи, да си спре на ръцете. Няма, тя просто пада като тюфлек, разбираш ли? И толкова жал ми стана за тия пандича. Как да не свириш после на благотворителен концерт в тяхната трябва? Много сладки, много глупи животни. Това е свързано с WWF? Да. Cool. И пандите трябва да, доколкото знам,
насила ги, да, контролирано ги чифтосват, защото, да, тя ги мързи да се чифтосват. Те нямат намерение, да. Те могат да се дадат евкалипт, не бамбук. Да ядат бамбук по цял ден. И това е. Те ядат бамбук, защото не знаят, че друго може да се яде като цяло. Те, да, те просто не знаят. Само падат от места и не правят секс. Буките падат. И ние се опитваме ги спасим. А вие какво не знаете? Аз знам, че има други неща, освен бамбук. Добре, какво се промени от началото до края? Сещам се, че имахте друг барабанист. Той не помни. Той не помни. Да, да се запознавали, беше така. Ама не, то Кран е дошъл, чакай сега. Той Кран е дошъл още. Но как запознахме с тетко ли? Да, да, да. Ами Мишето е една приятелка, тя просто... Ние си търсихме барабанисти, сменяхме някакви хора, нещо се не се харесвахме, така да се каже. И Мишето е една приятелка, каза, бе, тук е един познат, готин, не сега го срещах в академията. Той може да ви свърши работа и ми даде контакти. И аз му се обадих на тетко, писахме си някакви работи. Той си мисли, че идва само да замества за един концерт. И вече две години... Три години замествам. Да. Замествам, и така, и цял живот на Вбранец. Моля. Следен си дошъл. Още ли го? Няма. Тетко, сега време да удариш, че няма. Да. Да. Ей, удоживях. Колко станаха? 16 лева. Добре. Но само да кажа, че дойдоха от още двама човека, доста позитиви за тетко. Просто случайно така се случиха и казаха, да, да, той е готин. Аз поне 22-ма човек. И сега ще бъда сентиментален, тъй като Васко никога не си го позволява, тъй като е истински мъж. Но аз ще се позволя да бъда сентиментален и ще кажа, че реално откакто сме с Теодор, тогава сме истинска банда. Сме кул. Аз сме още по-кул. С Явор също беше готино. Но просто поради житейски причини не се разделиха пътищата. А разбрах, че Ивайло прави музиката ви по-секси. Още какво правиш по-секси? Спагети. Вафли. И мърч. Спагети, вафли и мърч. Между другото, Ивайло, това е една от запазените марки, вафличките. О, да. И да храня с вафлички на сцената. Може да почнем? Нека да спрем. Мислиш ли, да? Обявяваме го за Габровец на годината. Аз давам, не вземам само. Обаче хората пак си мислят, че си го вземат за шега, ама аз го играя, разбира се. Играя тая роля. Ето играта на живота. Ивайло е от хората. Ивайло е от хората, които не полагат никакви усилия пред камера да изглеждат добре. И винаги изглеждат най-добре от... Винаги изглежда най-добре от 4 мани, каквато и фотосесия да имаме, който и да ни снима, на какъвто и да е фон. Ивайло мога да си бърка в носа, после изглежда като някакъв модел на Келвин Клайн или там. Не съм съгласен, но... Еми ти мога да не съгласен, ама... Ама е така. Но ме блазен да ми го казвате, няма проблем. Да. Особено много вафлички за теб. Много вафлички. Много вафлички, лайкове, сърца. Лайкове. И много як мустак имаш. О, да. Те съм просто молец. Е, вие два парче. Няма да пипам. Пипай. Ще ме изпуснеш. Беше хубаво парче, докато не стана банда. Според мен бихте направили много хубава музика за детски филми, защото на акъла на децата сте. Аз съм много съгласен. Тетко е много добър с децата. Абе, страхотен педагог. Звучи малко странно, като го кажеш просто. Искам да кажа, че си страхотен педагог. А, педагог? А, да, между другото искаме да кажем, тъй като той си търси хора, той преподава барабани, дами и господа. И е доста добър учител. Кажи с телефона. 08 и нататък. И останалите цифри, да. Ще го сложим в отдолу в описанието. Е, поне Facebook и Instagram. Сега време да удариш чинела отново. Понеже тръгнахме към тази посока, вие всъщност правили сте филмова музика или да правите песни специално за филм? Имаме заченици за това, май. Имаше някакви наченки, но това е в зародиш все още. Да, но може и да се случи. Има шанс да се случи. Но както всичко, може и да не се случи. Може и да не се случи, да. Тоест или ще има, или няма да има. Нали, както е казал известният поет, или ще има. Ще видим.
Не съм на сигън. Е, дано видим. Дано видим. А, взима ли са ваши парчета за филми? Наш приятел Антонио от Сливен спечели конкурс за анимация. Стоп моушен анимация. То не беше заношено за стоп моушен, мисля, беше за анимация. Това беше детска анимация. Тя беше за анимация като цяло и направи стоп моушен анимация върху песента Игра на живот и искам да ти кажа понеже не отстъпва на игралния, нали, клип на песента. Той също е доста докосващо. Нали, сега игралния филм е съвсем друга категория, но тя се справи брилянтно за задачата, която и беше дадена. И да, мога да огледам... Той не беше даден, тя реално се го беше избрала да го направи. И... Да. Много докосващо. Да, и може да го гледате в YouTube. Първата целувка, играе на живота. Времето ли ти, аз не знам кой съм, къде съм, на къде отивам. Това бяха екстрадна формация Cool Den. Екстрадна. Екстравагантна. Екстравагантна формация. Екстремно добра. Фрапантно добра. Екстранина. Аз исках да покажем мърче, може ли? Абе, я сходи да взеш. Не мога да взема, не, асистентка, ненка, може ли да? Дами и господа. Това е много важно, да. И трябва да прочетем купши долу. I'm ready. Cool Denistки. Древен езически бог на любовта, секса и жегата. Основна фигура в кулденската митология. Велико. Добро е, добро е, добро е. И това може би някакво... Вижте какво държи това. Какво държи? Гега, яйце ли е това? Гега, яйце, кактус и краставица. Не знам как се държи яйце. Той е бог. Но да, окей. Той е бог. Да, това е. Видяхте, че те са кул, бъдете кул и вие. Парещите пясъци на глухата пустиня. Слънцето горещо мозъци превръща в тиня. Генетично заболяване, духовна хромозома. Последна капча за човешто в блудна кома. Хора и скорпиони с еднакво съзнание. Сексиско изтезание, липса на образование. Кървясали очи, кръщат едно послание. На джихада върви, това е тяхното призвание. За нов живот очите си отваря на вороденото дете. Не вижда майка си, а само черва перече. Защо мочиш, приятел, да не тия нещо след температура ли дигаш? Или пръските тресе, искаш да ме насаждаш, мултикултурализъм, брат, но това е скрит цинизъм. Мираш ли на Багдад, спита си политически коректни прокламации. Говориш ли каквото мислиш заради оваци. А знам, че се потиш и много добре виждаш проблема. И криеш го от хората, бе дявол да го вземе. Този дявол няма рога и не мириш ли на сяра. То е твоята глупост, а проблемето изгаря на пазара. За оръжия търгуват с животи. На глода ни догушат, а с пари ти би животни. Сироти чета, с автомати в ръка и смърт в ума. Знаеш ли къде умира правдата гласа? Там където и ти, на минаре песента. Има ли крев не зная, на близкия изток от рая. И от тук на юг, и от тук на юг. Има ли крев не зная, на близкия изток от рая. И от тук на юг, те са вече тук. Вирее отвътре и отвън, пресушава умовете ни, потиска ги със сън. Събуди се пън, напълни си логиката. Играеш пантомима в политическата зима, в магазина протапът. Силата конформизъм, егоизъм, 50% намаление на тероризъм. Интровентен онанизъм, най-нижи го нашиш. Наниз от анализи, в които май грешиш. Заливаш младеща с конспиративни теории, с масура ги проръщаш в пагаето Йори. Можем да поспорим за твоята утопия. Мираше ми на комунизъм, тази философия не се скопия, а сядрена програма ще превърна в реалност. Твоята е измама, ще търсиш да се скриеш под полата на мама. Но само ще лазиш в краката на имама. На летящото килимче не е Аладин, а тонове утопия. Умени троглицерин, крокодил от юна топка. Стълтил, скрил се по маската, рабил потопник. А метрото се движи.
карове релси, метрото се движи, по карове релси. Метрото се движи, по карове релси, добре помисли, по кой хой по релси. Чия страна взел си, има ли креп не зная, на близкия изток от рая. И от тук на юг, и от тук на юг. Има ли звезд не зная, а на близкия изток от рая. И от тук на юг, те са вече тук. Има ли звезд не зная, на северо изток от рая. Метрото е фанат. Няма, ако метро?